пари? Заради бременност. Тъй ли? Кога родила? Момче ли, момиче? Колко яко! Кирилке, добре, че си ни взела поне красотата. Маме, ти знаеш, че утре 8 март, ма? Ние кога ще ги бъде самите яйца? Какви яйца, ма? Какви яйца? Нали 8 март, бъдни вечер, яйца са бъде са. Какъв ден се пада? Петък. Само да не е петък 13, че цяла година ще ни върви на лош късмет. На мен много ми влияе петък 13. Значи като е петък 13, много тъпа се чувствам, честно. Добре, че и само един ден в годината. Кирилке, искаш ли за 8 марта? Тая година да не бъдете сами яйца. И да вземем да си изкараме един хубав ден, по-женски. Да го празнуваме все едно е Деня на жената. Много добра идея! Нали? А той по принцип Деня на жената кога беше? На 30 февруари. Обаче тая година, понеже е късоплодна и февруари нямаше 30 дни, имаше 27. Те са през година. Добре, а какво ще правим тогава утре? Сега ще ти кажа какво ще направим, ма. Вчера излязах малко в парка да се разгилдисам и по едно време, както се разхождам, насреща ми една голяма табела Его. Направо ми говореше на мен. Естетичен център. Ей, там ще идем. И какво има там? Лазерна епилация. Лазер ли? Да. Въй наш, кога искам да си правя лазер? Ама и аз, айде. Ама искаш ли преди той да направи нещо набързо за хапване? Айде, давай, прави, 5-6 филийки искам аз. С какво да ги направим? С маси лютеница. Но той бащата си още изяде лютеницата, ама само маси имаме един буркан. Нищо, айде, само с мас. Ма ги намажи от двете страни. Добре. Айде. Добре, сега тъй като ме гледаш, на мен примерно колко пъти ще ми трябва за да почернея примерно тип Бийонсе? Ама